Скъпи приятели, преди 10 години участвах в X Factor България. Казвам се Борис Накев, с днешна дата артистичен псевдоним Топенкопов. Макар по това време да бях така широко популярен в българския рап, в дебрите на българските рап среди като студента, един стар мой псевдоним, то с тогавашна дата и с днешна дата на широката публика не съм познат със своите авторски рап парчета. Но не ми е и целта на това видео да ви разказвам за авторските си рап парчета, за участието ми в X Factor, за нещата от първо лице, от бекстейджа и от чисто житейска и човешка гледна точка. Не мога да се сърдя на аудиторията, която вижда така добре монтирания, режисиран, снесени материал от страна на предаването X Factor, но докато хората от предаването завъртяха няколко стотин хиляди лева покрай моето участие там, то аз, както и всички други участници, с изключение на един победител, разбира се, не сме видели една стотинка от цялата история. Разбира се, никой не ми е обещавал пари, аз съм подписал договор за участието си там, в който не пише, че трябва да ми се плаща, но има една базисна справедливост, логика и норми, които казват, че не е някак нормално и логично да монтират, режисират и подготвят един материал така, както им харесва на тях и както мислят, че ще бъде най-комерциално и продаваемо, след което, както се казва, да те захвърлят. В нощта преди първото ми участие, което беше в Велико Търново, първата пресявка, почина дядо ми. Дядо ми почина, Бог да го прости, точно в тая нощ. Така мои близки не съобразиха, че на следващата сутрин имах участие в X Factor и ме пратиха да стоя при него в болницата точно тогава. И се случи така, че си отиде от този свят от сърдечна недостатъчност. Не бях спал цяла нощ, бях съкрушен и от тази гледна точка е напълно нормален този негативизъм и агресия, които излъчвах в част от кадрите. Но от предаването, разбира се, това няма да ви го разкажат, не са го разказали, и не са ме питали и не са се интересували. В предаването става дума за тогавашния ми конфликт с Пенс, един човек, който като човек мен въобще не ме интересува. Той ме интересува като символ на беззаконие и пълна анархия и липса на справедливост в това общество. Не искам да влизам в дълбоки детайли за побоя в Червило, медиите писаха на широко, доколко така обективно са ме отразили или не е вече друг момент. Но става дума за един добре режисиран сценарий, който беше приложен върху мен. Не е спонтанно случил се побой, не е случайно сбиване, а предварително подготвена постановка. Бях с мои приятели в този клуб, от компанията ми ме отдели жена, която харесвам, която ме изведе в лятната градина на Червило, където бяха хората на Спенс, имаше си цял сюжет и сценарий, бях жестоко бит, след което вместо да ми бъде извикана линейка и да бъде извикана полиция, какъвто е законовия ред, бях изгонен от това заведение с ритници от техните охранители, все едно аз съм направил нещо нередно, а всъщност аз бях човекът, чиято глава беше плувнала в кръв. Не на Спенс или биячите му. Защото всички вестници писаха, че Спенс ме е бил, а аз не съм видял поне той да ме е удрил, да е бил част от така множеството биячи, които ме налагаха. Той ги ръководеше, той беше организатор, тартор, той беше там, но докато бях на земята не видях него така сред един от множеството лумпени идиоти, дърти наркомани, които ме биеха и налагаха. Имаше много приключения около X Factor, много интересни неща, които се случиха. След едно от участията ми, може би беше последното в София, нямах пари за билет да се прибера обратно в родния си град Сливен, нямах пари за билет за влак. И по случайност, малко преди централна ЖП гара, се запознах с една мацка италянка. Как се запознах с нея, не ме питайте, и аз не знам как стана. Разменихме поглед на улицата, усмивка, заговорихме се. Момичето ми купи билет до Сливен, даде ми пари, купи ми цигари, ядохме KFC, като в приключенско-романтичен филм. Имаше такива изпълнения. Също и в Велико Търново, където беше първото ми участие, там също се запознах с две местни мацки, които също проявиха такава една емпатия и разбиране към мен. Въобще беше един много сложен и труден период в живота ми.
Не само около смъртта на дядо ми, а въобще. Тогава точно света се беше сринал пред мен, или по-точно моят свят се беше сринал. Помня как Криско коментираше, че за него живее нечий чужд живот. Може би пак той живее точно собствения си живот. Сигурно не е фалшив образ и сигурно медийният му образ може би има нещо общо с това, което е като човек в личния си частен живот. Не мисля. Халваджан така ме иронизира или контрира, че явно живее в някаква друга държава, тъй като направих едно изказване в X Factor, че живеем в една шибана държава, в която всеки мрази всеки. И това, което пее и говоря с тогавашното си изпълнение, е огледало на българското общество, така казах. Халваджан тогава ме контрира, каза: ти явно живееш в някаква друга държава. И си спомням, година или две по-късно гледах коледна програма на една от националните телевизии, ако не греша нова, в която участваше Халваджан, в която се събираха дарения за тежко болни деца на Коледа. И Халваджан каза: такава ни е държавата, за съжаление. Трябва сами между хората да събираме пари, да помагаме помежду си, тъй като такава ни е държавата. Халваджан, да не би ти да живееш в някаква друга държава? Много хора още тогава питаха за следващото ми участие и защо не беше излъчено. Това защо не беше излъчено аз не мога да кажа. Обърнете се към екипа на предаването, към Нова телевизия, питайте ги. Лично моя теория на конспирацията е, че второто ми участие не беше излъчено, защото излязах от ролята на лошия. Пях песента Hall of Fame на will.i.am и Script. Не я пях сам, бяхме група, няколко човека, които пеем рап. Следващия кръг и последен от моето участие, който не беше излъчен, беше групово изпълнение. Песента, която ни се падна на мен и моите хора, с които пях, беше Hall of Fame на Script и will.i.am. Моят куплет беше Be students, be teachers, be politicians, be leaders, be astronauts, be champions, be true seekers. Бих казал доста позитивно, което явно не пасваше на образа, който бяха решили да ми изградят. Песента "Ще ти пикам на гроба" за мен е едно велико парче, което отразява точно уличната реалност в България и не само уличната. Виждаме и в парламента какво се случва в днешно време. И по училища, и по общини, и държавни сгради. Агресията и омразата между хората е навсякъде. И за мен песента "Ще ти пикам на гроба" не е песен, която насажда агресия, а която говори за ред и справедливост насред хаоса и агресията. За финал, така на младите, ако искате и старите хора, които ме гледате сега, искам да ви кажа едно нещо и то е: не участвайте в подобни телевизионни формати. Не знаете как могат да ви отцапат, как могат да режисират и монтират всичко. Какъвто образ искат да ви изградят, такъв ще ви изградят. И пред някои хора и в някои случаи, както се казва, няма триене, няма оправяне. Не казвам за триене на клипа. Казвам за така репутацията и името ви могат да бъдат засегнати сериозно за винаги. Аз съм човек, който съм в медийна и публична сфера от 18-19 годишен и въпреки това до ден днешен така името ми се бърка с този образ, който ми беше изграден от хората от X Factor, които, пак казвам, завъртяха няколко стотин хиляди лева на мой гръб. А за мен какво остава? Остава опита, преживяването и това да ви разкажа това, което ви разказвам сега.